Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на канал Новей ТВ от днешния ден, 17 февруари. 17 милиона 74 хиляди лева е планираният бюджет на община Свищов за 2009 година. Проектобюджетът бе подложен вчера на обществено обсъждане, а днес започна разглеждането му и в постоянните комисии към местния парламент. Общественото обсъждане на проектобюджета за 2009 година се проведе вчера след обед в зала 1 на община Свищов. Преди да коментира какви са предвидените средства за настоящата година, кметът Станислав Благов направи отчет за изпълнението на бюджета през 2008. Това, което мога да направя като констатация е, че продължи община Свищов да се развива, следвайки своите основни приоритети, следвайки онези приоритети, които са свързани с визията на нашата община, а именно развитието на община и град Свищов като модерен, културен, просветен, образователен, туристически център на река Дунав, с добре балансирано отношение в сферата на индустрията и селското стопанство. И аз смятам, че оформяйки така нашата основна стратегическа цел, ние добре реализирахме дейностите, които бяха свързани с бюджетните разчети през 2008 година. Плановият бюджет за 2008 година беше в размер на 15 милиона 682 хиляди лева. Наблюдава се чувствително намаляване на ръста на изпълнението на бюджета през 2008 година. Не ми се иска много в детайли да навлизам в подробности каква е причината за този сравнително по-малък ръст на изпълнението на бюджета, съпоставен с предходните години, но не можем да не отчетем и основните причини за това. Основната причина за неизпълнението в по-голяма степен на първоначално заложения бюджет се заключава основно в това, че имахме немалко неизпълнение на собствените приходи в частта на продажба на общинско имущество като цяло. При представянето на проектобюджета стана ясно, че планираните приходи за 2009 година са в размер на 17 милиона 74 хиляди лева. От тях приходите с държавен характер са 9 милиона 250 хиляди 733 лева, а общинските средства са 7 милиона 823 хиляди 267 лева. Най-много средства са предвидени за образование – 6 милиона 284 хиляди, като 840 хиляди са от собствени приходи на общината. За инвестиции в проектобюджета са предвидени малко над 2 милиона лева. Според кмета Благов, през 2009 година наличният ресурс ще бъде максимално използван и общината ни ще бъде финансово стабилна. За мен е много важно свищовската общественост да разбере, че максимално използваме ресурса в рамките на настоящата година, 2009 година. Едно можем да кажем, че община Свищов ще продължи да работи в позиция и с принципа да няма неразплатени разходи. Финансово общината ни ще бъде стабилна и няма причина за някакво притеснение. Гарантирани са основните бюджетни дейности с тези разчети, които ние ги правим в момента. Няма да има сериозна инвестиционна програма в рамките на 2009 година. Съвсем е незначителният дела, който ние отделяме за инвестиция, съпоставен примерно с 2007, дори с 2008 година, с 2006 година. Подсигурили сме средствата за съфинансиране към онези проекти, които сме спечелили, а те не са малко. Това са два проекта по проект Красива България и един проект Социално-инвестиционния фонд. Подписани са договорите. Средствата в по-голямата част от тези проекти са вече и предоставени в консолидирания бюджет за всеки един от проектите. Подали сме и немалко проекти по оперативните програми на структурните европейски фондове. Онова, което е зависело от нас, ние сме го направили. От тук нататък е необходимо мобилизиране на целия потенциал на Свищовска община, за да можем тези проекти да ги спечелим. Сигурен съм, че обективният подход ще доведе до включване на нашите
проекти за реализация. В условия на тази криза финансова, на тези ограничения, които имаме от гледна точка на нормативната база, ние трябва да разглеждаме оперативните програми като алтернатива за решаването на проблемите, свързани с инвестициите и възможност те да допринесат за все повече и по-добри услуги на гражданите в нашата община. Бюджет 2009 на община Свищов ще бъде дискутиран във всички постоянни комисии към местния парламент, като първото заседание в днешния следобед проведоха членовете на комисията по местно самоуправление. Направените предложения към бюджет 2009 по време на общественото обсъждане ще бъдат внесени в комисиите заедно с проекто бюджета, който до края на седмицата ще бъде разгледан и от другите комисии. Общинско ниво на Националната научно-практическа конференция "Училището желана територия на ученика" се провежда днес и утре в Свищов. Форумът се организира за четвърта поредна година. В продължение на 2 дни ще бъдат представени 15 доклада и презентации. Националната научно-практическа конференция "Училището желана територия на ученика" се провежда на 4 нива – училищно, общинско, областно и национално. След като премина училищния кръг, днес и утре в зала 1 на общината се провежда общинското ниво. Форумът започна с изпълнение на деца от Обединено детско заведение "Слънчо". Гост бе кмета на община Свищов Станислав Благов, който откри конференцията с пожелание за успех към всички участници.